Здрасти, YouTube! Аз съм Александър Христов или човека по-познат с трансформацията на неговото тяло от TikTok. Реших да направя реакция на себе си. По простата причина, че вече съм завършил трансформацията, има много неща, които не казах, има много неща, които си остават неясни, пък и нямам все още никакви видеоклипове в YouTube. Хем ще мога да направя първия си клип, хем ще мога да кажа някои неща, които все още не са казвани. Също така, преди да започнем, ако Венци има някакъв проблем с това, че използвам части от неговия клип, може да се свърже с мен и ще сваля клипа. Така че да се надяваме да няма никакви проблеми и нека да започваме. Аз няма да реагирам на целия клип, просто на някои по-важни за мен моменти. Обаче в момента постоянно ми излиза и още едно момче, което е на съвсем различно ниво. Така че днес ще изкарам и контент от него. Профилът се казва Бялата сянка. Тук си позволя и да дам един съвет. Най-вероятно както Боби, така и Бялата сянка, малко или много ще се опитват да добият някаква известност. И от гледната точка на човек, който си изкарва прехраната с социалните мрежи, ако и те имат планове да си докарват по някой друг лев с тези клипове, бих препоръчал да си сложат имената на профилите. Вече е сменено. Между другото беше много странно, защото усещането да се видиш в тъмнел в YouTube, когато не си го изпитвал, е доста странно. Поне за мен беше така. Дори клипа му ми излезе часове след като го е пуснал. Така че първото изживяване винаги е най-специално. Всички сме виждали Боби. Ден след ден той си удря едни стабилни стотина хиляди гледания на повечето видеа. Искам да кажа, че Боби и на мен ме е излизал и той реално е причината аз да почна. Мен ме мотивира той. Така че изключително много му благодаря и спокойно можем да кажем, че ако не беше той, и мен нямаше да ме има сега. Така че изключителна благодарност на Боби. Стигат и до 300-400 хиляди. Така че няма човек най-вероятно, който да не е попадал на негов клип. Тук обаче имаме човек на много по-различно ниво. От имейла му ще приема, че се казва Алекс и ще го наричам така до края на видеото. А ако не, извинявам се. В случая на Боби, той качва съвсем простички видеа, в момента с рок или метал, нещо подобно, като музичка в бекграунда. Изключително опростено, всеки може да направи тези клипове. Предполагам ги обработва и на телефон, както правях аз много дълъг период от време. Но очевидно нещата се получават, тъй като има много гледания. Така, тук искам да кажа, че и аз една значителна част от клиповете съм си ги обработвал на телефон, защото аз имам iPhone и по това време имах само Windows компютър. А те много не искаха да се разбират. Тоест ми отнемаше почти целия ден, за да могат файловете от телефона с клиповете, които съм заснел, да отидат към компютъра и аз да си ги обработя като хората. Не знам точно къде е проблема, понеже моят компютър не е толкова обикновен. Доста парички съм налял в него, за да е хубав, да мога да го ползвам не само за играене на игри, ами за истинска работа, но все пак не се разбират. Нали, аз сега си взех Apple-ски лаптоп, именно MacBook, и нещата се случват изключително бързо. Файлове, на които им отнемаше часове да се прехвърлят, сега се качват за минута-две макс. Говорим за много големи файлове. И другото нещо, което искам да кажа тук е, че по-нататък в клипа той говори как аз снимам клиповете на iPhone, докато той го снима на по-обикновен телефон. В случая тук няма голямо значение от това, защото той получава по-голяма гледаемост. Нали? За това си има и някои други причини, но техниката тук не е от значение. Качеството на клипа не е от чак такова значение. Аз си не правя кой знае какви клипове. Аз правя също като него, режа клипа, озвучавам, слагам музика, бум. Пича виждам, че разбира от това, което прави. И погледнете му тялото. Реалистично той има повече мускулна маса от мен. Има повече мускулна маса най-вероятно и от повечето от вас, които гледат. Сега, тук искам да кажа, че аз не съм някой грамаден. Това, което имам по мене, съм си го изредил с години трениране. Дори бих казал, че съм в по-лека категория. Отново не бих казал, че имам големи мускули, просто имам по-тренирано тяло. Нека така да го наречем. Далече от начинаещ. Това е човек с физика, за която повечето хора мечтаят, ако трябва да бъда честен. Едва ли. На този етап от трансформацията едва ли. Може би ако отидем към по-финалните дни, тогава бих бил по-съгласен. Вижте само ден едно и бройките набирания, които му е за цел да направи. Ден първи от трансформацията на тялото ми. Бил съм активен почти цял живот, но спря да ходя на фитнес и започнах да се залежавам, което не е хубаво.
И затова реших да взема нещата в мои ръце и да изкарам преса в следващите 30 дена. Времето навън е изключително хубаво и затова ще започна с набирания на входната врата ето там. Целта ми като начинаеш тук е да направя общо 100 набирания, без значение от колко серии и повторения са те. Очевидно той се шегува. Целта ми е като начинаеш да направя 100 набирания. Знаете ли колко трудно е да направите 100 набирания, пичове? Започвам с 100 набирания, понеже това реално за човек, който се тренира, не са чак толкова много, пък и тренировките, които съм имал преди това, не мисля, че реално мога да натоваря тялото ми чак толкова много. Все пак тук говорим, че правя само набирания, които са добро упражнение за ширината на гърба. Но ако говорим за плътността, малко покуцват. И бройката от 100 не е чак толкова много, поне за мене. И вярвам, че и за много други хора, които тренират. Може би за хора, които са в по-начинаещ етап, 100 набирания наистина ще се видят като огромна бройка. Но реално ти като работиш само със своето тегло и свикнеш, защото все пак аз и във фитнеса съм правил набирания, то не ти се струват като нещо кой знае какво. Пък и аз си задавам определена бройка, която искам да направя, в случая 100 набирания, без значение от серии и повторения, е за да мога да си изградя представа на по-късен етап какви серии и повторения да гоня. Целта на по-нацепения Алекс обаче е да се урелефи. И говорим да се урелефи за плажа. Има разлика между да се урелефиш и да свалиш килограми. Боби опитва да свали килограми. Алекс опитва да се урелефи. И хората да си обръщат главата след него. Баш да си обръщат главата след мен. Приятелката ми ще ме подгони. Аз също опитвам да се урелефа. И съм на ден... Чакайте да го сметна. 365 по 6... Ден 2190 от моята трансформация. Нещо не му се получава много. Защото ако му отворим Инстаграма, може да видим, че той си е доста релефен. Поне няколко пъти е достигал до такова ниво. Тук искам да кажа, че в началото аз бях в период, в който правих много дълги тренировки, ядях по-малко, целта ми беше да изкарам преса. Имах такъв вид преса, не съм изкарвал в началото. Така че той е една крачка пред мене, ако трябва да говорим за това. Пък и аз мисля, че тренирам от повече време от него. Така че тук спокойно мога да кажа, че на Венци просто му трябва повече време. Пък и като структура не се различаваме чак толкова много, защото аз съм с дълги крайници, като гледам и той е. Разликата е, че аз с времето съм ял повече и съм тренирал малко повече. Алекс също леко подобно на мен има доста добро чувство за хумор. Не знам доколко е добро неговото чувство за хумор, но аз съм скептично настроен към моето. И двамата са рошеви, разликата е, че единия има брада. Тук не съм много съгласен, защото мисля, че моето рошаво е по-скоро като на чернокош. Но с баща ми сме установили, че може би по някое време в родата е имал някой чернокош. Тъй като съдържанието и на двамата е много подобно, очевидно са сравнявани в коментарите. Това се пише от хора, които не следят Боби. Защото той още в началото прави лицеви. Да, не са с хубава форма, но аз съм сигурен, че и в момента, в който е снимано това видео и сега, в който аз качвам видеото, той няма да има проблем, дори повече от 10 да направи. Тук не говорим за формата, говорим за самите лицеви. Според мен просто се притеснява от това да показва лоша форма. Ден първи имаше шкембе, няма много релеф и ден 11, ако не му бях изгледал всички клипове, щях да си помисля, че зови. 50 кг ги дига за рамен на преса за 20 повторения. 5 серии по 20 повторения. Лесно му е. Това не е някаква магия, просто бях хиперактивен. Да кажем, че съм излизал за работа, без да закусвам, без да обядвам и по цял ден съм на крак. Говорим за физическа работа. Единствено ям като се прибера и то по 1-2 пъти. Как няма да отслабна. Така че физическата активност е много важно нещо. Най-добре се отслабва, когато хем си физически активен, хем и гледаш и следиш какво ядеш. Тук искам да споделя един трик. Когато снимаш, ти показваш най-хубавото, а не най-лошото. Тоест, това, че правя по 20 не означава, че всяко повторение е качествено. Да, аз се стремя да го правя, но все пак съм поставил първата серия, в които повторенията са най-качествено направени. По-нататък повторенията са по-лошо изпълнени. Тренира корем всеки ден, той така казва. Даже беше казал, че се е научил да има тази дисциплина. В смисъл, когато неговите приятели пропускат тренировките за корем, той ги е правил. Корема е много важен.
Ето му го плана. Трансформация за 4 седмици, като всяка седмица намаля хляба с една филийка, докато не го елиминира напълно. Какво обаче са 3 филии хляб? Ако го помислим логически в калории, 3 филии хляб от тези, които видяхме на екраните ни, са около 100-120 грама, което е между 250 и 350 калории макс. Определено може да се отслабва и без хляб. Не ме разбирайте погрешно. Така, нека да оставим логиката настрани. Идеята е, че на мене лично хляба не ми действа много добре, защото като го ям в по-големи количества ме подува и пък е много лесно съм забелязал, че прекалявам с него. Дали на сандвич, дали с това, дали с онова, много бързо се трупат филиите. Така че по-добре да се лимитирам в тях. Така, искам да кажа тук, че аз калории не броя. Това, което правя е да разделям храната. Стремя се да се храня умерено. В главата ми, наизуст, горе-долу определям коя храна какво е. Не като калория, като съдържание. Примерно има храни, които са богати на мазнини и белтъчини, има други, които са богати на въглехидрати. Това, което правя е да си събера една порция, която смятам, че ще ми е достатъчна, като не се лакомя. И в последователни дни, дори и с различна храна, като си правиш горе-долу еднакви порции, ти ще може да разбереш дали покачваш, дали сваляш или седиш на едно равнище. И според това какво искаш да направиш, ти може да увеличиш или да намалиш или да оставиш. Аз харесвам нещата прости и ясни. Защото съм забелязал, че когато броиш калории, почваш да го мислиш много, ако примерно ти се доеде нещо, да кажем хапнеш нещо сладко, хапнеш нещо повече и сега си 20 калории, 20 калории са нищо, да кажем 200, 300, 400 калории съм нагоре, отколкото трябва сега какво да правя. Някои хора се справят с това, ама като цяло на повечето хора не им е добре, не издържат на стреса. Аз съм издържал на стреса, но не за прекалено дълго време, защото когато се лишаваш за прекалено дълго време, идват едни моменти, поне при мен са се случвали, в които както всичко е равно и стабилно, изведнъж се случват най-лошите неща. Не знам дали отива към хранително разстройство, но това да преядеш примерно със сладко или нещо такова, което се доеде. Затова според мен е за хората, които искат да постигнат добри резултати, но в същото време да не се мъчат с калории, е просто да се научат да разпределят храната на това какво им дава и от какво те се нуждаят. Пак казвам, гледам да ям умерено. Тоест тук говорим за умерено количество мазнини, защото те са изключително важни за организма. Говорим за умерено количество белтъчини, отново нещо, което е изключително важно за организма. И когато се опитвам да сваля, ограничавам въглехидратите. Не ги спирам. Има хора, които минават на кето диети и подобни работи. Аз по-скоро отивам към ниско въглехидратен режим на хранене. Защото е проблем, когато мазнините са малко. Проблем е, когато белтъчините са малко. Но не е проблем, когато въглехидратите са малко. Да, за някои хора, които са свикнали да ядат по-често, да ядат повече въглехидрати, храната няма да е толкова вкусна, когато липсват, но това е нещо, което се свиква. И когато ги намалиш, но не ги спреш напълно, а ги намалиш постепенно, организма свиква. След това отидох да се заредя с 5 бъркани яйца, 3 филии с сирени и 1 банан. Че това не е лошо хранене, между другото. Една идея повече мазнини, отколкото аз бих искал. По принцип аз разсъждавам така. Ако имам един източник на мазнини, като яйцата в неговия случай, които са 5 на брой, това са ви едно 25 грама мазнини в храненето. И ако ги има, сиренето аз лично не бих го добавил. То е по-плътно, по-високо е на калории и тези парченца сирене на неговите филийки са калорични, колкото още 2 яйца. И още нещо, сиренето е по-високо на мазнини, отколкото на белтъчини, което означава, че самото хранене ще има повече мазнини, отколкото белтъци. И особено ако някой опитва да влезне във форма, аз лично препоръчвам определено белтъка да е повече от мазнините. Особено ако сте в дефицит. Не че мазнините не пазят мускула, но в крайна сметка дали ще има малко повече белтък или не, ще направи 5% разлика. А дали тези 5% разлика си струват? Това, което казах преди малко, обяснява закуската тук. Банана е пожелание, Той е да докара малко сладост. Но като цяло този тип закуски мене лично доста ме захранват. Мога да си изкарам без проблеми до обяд, пък и след обяд също. Не съм сигурен колко процента разлика ще направи, но тук нещо, което мен лично ме спасява в случая е, че съм доста активен. А и също гледам какво подбирам като храна. И тук искам да кажа, че не мазнините са лошото нещо реално, а въглехидратите. Когато човек прекалява с въглехидрати, той си влошава здравословното състояние.
Тук не говорим само за затлъстяване, ами и за висока кръвна захар и куп проблеми, които човек се стреми да няма. Да скачам на въже. Също така реших днес направо да тренирам на гладно, така че започнах с набиранията. Но разликата тук е, че си взех верига и с помощта на болт и гайка успях да прикача 20 кг на себе си и така ще направя набиранията много по-трудни и това наистина се усеща и се вижда в по-лошата ми форма. Хора, не знам дали го осъзнавате, но той прави 100 набирания с 20 кг върху себе си. Като свикнеш с набиранията, не е чак толкова трудно. Това говори, че аз и преди това във фитнеса съм вдигал подобни килограми. Така че нищо ново при мене. Но със сигурност мога смело да кажа, че набиранията с или без тежест са едно от най-хубавите упражнения за ширина на гръб. Аз дълго време имах проблем с това, че гърба ми малко или много изоставаше и си личеше, докато като почнах набирания, много бързо се разшири и оправих проблема. Говорим за няколко месеца, само заради това, че съм почнал да се набирам. Така че ако вие имате подобен проблем, може просто да почнете да се набирате. Дори в моя случай, аз преди да почна да се снимам, си мислех, че правя хубави повторения за набиранията, но истината е, че съм правил половинки, четвъртинки. Реално след като почнах да се снимам, аз видях колко грешки правя по време на упражненията. Така че това е нещо, което и вие може да правите, дори и да не ги качвате тези клипове някъде, просто за да си видите формата. Хората обичат да виждат резултати и не си дават сметка откъде тръгва единия човек и откъде тръгва другия. Брото на петия ден прави 100 набирания с 20 кг, а оня на 76 прави по 5 негативни. Няма как да се направи това сравнение. Алекс също го знае, но пак няма да му показвам профила, защото не си струва. Ами това с комплиментите не е напълно вярно, защото се намира някой, който да те нападне там, където най-много ти куца. В моя случай са краката. Като цяло аз смятам, че имам добри пропорции, но задното ми бедро доста изостава. Но като застана отпред пред камерата и се стегна краката, не е като да ги няма. Проблема е, когато застана отстрани на камерата, тогава те изчезват. Мисля, че имаше един коментар, който беше писал от 15 годишен е в залата. Сега не знам реално на колко години е човека. Предполагаме около моята възраст някъде, между 20 и 25. Въпреки, че той и Боби мисля, че е на 20. Аз съм на 22 години. По време на видеята бях на 21, наскоро направих 22. Удъртях се една година. Един лайфхак за отслабване сега сетих. Значи, вечерите, т.е. аз се стремях да се храня по 3 пъти на ден. Закуска, обяд и вечеря. Вечерята, в най-честите случаи, тук не говорим, че съм бил стриктен абсолютно винаги, за вечеря аз си правих салата, шопска салата. Понякога беше с олио, понякога без олио, но във всеки случай тя засища. Има си малко сирене, има си домат, има си краставица. Като цяло хубаво ястие. Вие не живеете живота му. Нито пък живеете и моя живот, нали, например. Виждате само това, което е качено в YouTube. А не виждате какво се случва зад камерата. Както и в моя случай. Гледате един 20-минутен клип. Тук мога да потвърдя, много неща се случват извън камерата. Това, което аз показвам и което реално се случва, са две коренно различни неща. Примерно на мене заради работа или други причини ми се е случвало да нарязвам тренировката, т.е. да почна сутринта и да я довършвам по някое друго време. Друго нещо е, че аз не съм казал абсолютно всичко, което правя. Т.е. аз казвам, че се стремя, да кажем, да ям по 3 филии на ден, но ми се е случвало да ям и повече. Или когато е трябвало по 2. Случвало ми се и да пропускам примерно едните дни да ям филии и затова с другите дни да наваксвам. И като цяло с абсолютно всички неща, които правя. Просто не всяко нещо се споделя. Да не говорим за това как се правят сериите. Понякога ми се е налагало първо да си правя тренировката и после да снимам сериите, за да могат да изглеждат по-добре. Понякога първо съм снимал сериите, докато имам енергия, за да могат отново да изглеждат хубаво и после си довършвам тренировката както си е. Така че това, което се показва и това, което е в реалност, може да се разграничават. Зависи какъв е човек, как го прави, как снима. Така си взех бабини зъби, които трябва да помогнат с възстановяването на мускулите след тренировка и също така да дигнат тестостерона. Отиваме на добавките. Бих казал, че той си е взел една от най-добрите форми на бабини зъби.
Бабините зъби не са предназначени да ви направят културист. Предназначени са да ви вдигнат оная работа. Нали, затова ви правят по-енергичен, да издържате повече, да има повече рундове, това онова, да накарат любовницата ви да се върне за още. И формата им, която е най-добра за мене поне, е тази на течност, която се слага под език. Тези на хапчета, тъй като аз съм пил много пъти бабини зъби, не мисля, че действат. Или поне не съм ги усетил да действат върху мен. Така че ако искате да впечатлите приятелката си, ръката си, вземете си едни. Но ако искате да градите мускул, идете в сайта на Proof. Те так му пуснаха и креатин монохидрат, микронизиран, което е най-добрата форма на креатин. Така той тук се прави реклама, нали, промотира, но нека да кажа нещо за бабените зъби. Приятелката ми дълго време беше в чужбина, така че това, което той го говори, не можах да го потвърдя в началото. Това, което аз видях още от първите дни, първата седмица е, че се измарях много по-трудно. Примерно, нали знаем, когато дойде обяд и на тебе се доспива. Това вече го нямаше при мене. Имах повече енергия. Пък и тия бабини зъби и баща ми също ги пиеше и при него имаше същия ефект. Докато сега, когато приятелката ми вече си е в България, нали, макар че аз като млад човек нямам никакви проблеми с това, но все пак помага. Кажем, дава едни 10-15% буст. На 8 от трансформацията на моето тяло. Този път ми се отвори възможност да тренирам в празен фитнес и аз, разбира се, я приех. Да, на няколко пъти ми се отвори възможност да тренирам в този фитнес, който е затворен. В смисъл, който иска не може да си ходи там. Нали, аз имах други привилегии и затова можах да тренирам, но фитнесът не е лош. Не е перфектен, но не е лош. Единствено мога да кажа, че най-странното нещо е, че лостовете са супер леки. Говорим, че този големия лост е 10 кг. Той трябва да е 20. Или дори може би повече, зависи. Някои са по 18, други са по 22, зависи от къде са взимани. Но да кажем, че лост трябва да е 20 кг. Този е 10. Той се огъва по-лесно. Не мисля, че ще се счупи, но все пак се огъва по-лесно. На раменната преса, която ще видим след малко, 20 повторения с 50 кг, 7 с 70 и може да прави раменна преса с 80 кг. Това е впечатляващо. Не помня кой точно беше деня, но бях избутал 100 за един път, което е рекорд и за мене. Едва го направих, но ги избутах. Има го на клип. Колкото повече тренираш, толкова по-силен ставаш. Какво мога да кажа? Главната ми цел е да гоня визия. Тоест, в идеален случай ти искаш да дигаш колкото се може по-малко килограми, но да изглеждаш по-добре. Но това си има лимит. Не може да работиш с много малко килограми и да изглеждаш супер голям. Няма как да стане. И между другото, като си разпери гърба, буквално закрива стената зад него. Набирания. И може да забележим, качеството от камерата на клиповете на Боби не е много добро. Наистина, хич не е добро. Тук качеството е на съвсем различно ниво, а той снима с един обикновен iPhone. За снимане на клипове, които да бъдат качени в нета, iPhone е царя. Отново, това не е вярно. Тук гоним хубава светлина. Няма значение дали някой е с хубава техника, лоша техника. Ако говорим за качество на снимките и на видеоклиповете, аз мога да кажа, че на мен дори от iPhone не ми харесват. Сигурно една камера би се справила много по-добре с задачата, но с това разполагам, това ползвам. Така че за най-хубави ефектни видеоклипове трябва да има дневна светлина или като цяло хубава светлина. И не е задължително телефона да е най-марковия, най-скъпия или каквото и да е. Дори и да е по-стар, ако вие с това разполагате, вие това ползвате. Има си други фактори, които са значително по-важни. И ден 11. Вече наближаваме трета седмица. Така че филийките от 3 са станали на 2. Парченцата сирене също са 2, а краставичката е малка. Щях да направя една аналогия с оная ми работа. Но този път ще се въздържа. Просто си приличат. Това е скандално малко. Никога не съм си рязал краставицата. Една цяла има колко? 30 калории, ако е огромна. Имаше една краставица, аз не съм сам в къщата, сега да се я взема цялата за мене си. Трябва и за другите да си мисля. Не се ограничавам напълно, но пак се ограничавам. Аз примерно може да искам да изям 5-6 парчета, но се ограничавам на не знам колко беше това, едно начупено или 2. Тук е важно да се каже, че когато искаш да стигнеш някъде, да кажем да отслабнеш. Да, ти може да си позволиш от време на време да хапваш някои храни, които ти се хапват, макар и да не са добре за тебе. Но важното е да си кажеш, добре, ще изям едно. Хайде, ще изям още едно. Но трябва да си кажеш стоп по някое време. Колкото по-рано си кажеш стоп, толкова е по-хубаво за теб, защото по-бързо ще се случат нещата, които искаш. И разбира се, според мен
грешно напълно да се възпираш, а наистина да искаш нещо. Защото после това се трансформира в желание, в което по някое време просто ще избухне и ще прекалиш прекалено много. Но тук пак говорим човек да има вид самоконтрол и разбиране на ситуацията. Каква трансформация може да очакваме от Алекс в следващите 20 дни? Може да очакваме един допълнителен ред почки да се види на корема му, още някоя вена, още малко релеф. Реално погледнато, ако трябва да сравняваме това, което аз съм постигнал и това, което той е постигнал, е, че като погледнем инстаграма на Венци, аз бих казал, че може би моите мускули на корема са една идея по-сочни, нека така да ги наречем, докато неговите са по-изразени. Може да видим как му се разделя корема, аз такова нещо при мен нямам. Нали, не съм сигурен доколко е до генетика и до това кой как тренира. Така че това, което той прави за корем, може би е по-добро от това, което аз правя. Не съм му гледал клиповете, в които тренира, но това, което той е постигнал, също е нещо, което е за... И когато почнеш да падаш до близо 10% мазнини, което в днешно време се счита за топ физика и мечтата на хората, тук бих съветвал тези, които искат да паднат на по-нисък процент подкожни мазнини, да не се стремят към 10, защото 10 и под 10 отива към екстремност. Докато 12-13 пак ти се вижда пресата, пак мускулите са много добре оформени, пак на плажа много добре ще изглеждаш и ще се чувстваш добре. Докато вече като паднеш на 10 и под 10, на мен ми се е случвало, особено когато не си подготвен, е доста трудно. Само мога да кажа, че едното лято бях паднал на някъде сигурно под 10%. Мога само да кажа, че в рамките на 1-2 месеца, както бях на 76-77 кг, качих на 90. А ако вие имате нужда от помощ, може да се свържете с мен. Аз се стремя на абсолютно всеки да отговоря и да помогна и да насоча към по-правилно решение, ако мога.